Здравейте, приятели, аз съм Стоян от Мана България. А за тези от вас, които имат огромни обеми от работа, както е това хале тук, можете да видите за колко гипс картон става въпрос, можете да използвате кутия за рапидки. С кутията за рапидки вие ще можете да пълните много бързо. Това представлява тя. Пълни се, ето от този отвор, отново с помпата. Имаме от тук, ето това щивче, което държи буталото. Капака е нашето бутало. Отвътре пак можем да си я смажем леко, за да я измием по-лесно. Накрая. От тук можем да стягаме колко да ни е стегнато ето това механизъмче. Тук е 6,50. Сега ще видим докъде мога да стигна от земята. Значи това е 3 и нещо. Е така, ние си шпаковаме всичките рапидки с едно движение. Карването на материал става с натискането на буталото на капака. Затова някои хора, някои от пружините ги махат, за да могат да натискат по-лесно. Тук това ни е ножа на кутията, който трябва да го пазиме от недобре завити рапидки. Как го пазиме? Ето съсед тази част. Тя ще опре и ще чукне и ние ще усетиме, ако има някоя незавита рапидка, което значи, че трябва да спреме и да не продължаваме. Но ако има някоя, тя ще спре. Ето така. Накрая пак старателно измиване, особено на каналчетата вътре. Тези кутии могат да се пълнат и на ръка с шпакла, просто е много бавно. И когато имате 6000 квадрата, нямате време за пълнене на ръка. Тя е с телескопична дръжка, пълните си я с шпакловка, регулирате колко да бъде и можете да шпакловате от земята. Всички рапидки с едно движение. Поръчайте вашата кутия за рапидки още сега от MANA.BG. Обадете ни се, когато искате да ви направим демонстрация и обучение, да се научите как да работите много по-бързо.